знаете за вълнението на морето, защото това е също и доста важно. През повечето дни от тази седмица със североизточен вятър ще е 2-3 бала вълнението на морето. За сега не изглежда да има условия за силно вълнение. Надявам се да няма проблеми от тази гледна точка. След малко се връщам към теб и поглеждаме към прогнозата за времето. Преди това бърз разговор с господин Радев, Валентин Радев, експерт по боеприпаси. Така го представям днес в този разговор. Господин Радев, здравейте! Здравейте! Давайте сега от информацията, която вие имате, ние имаме всичко това, което се изговори до момента. Какво е това устройство? Открито е, пак казвам, в неделя вечерта, дрон с взрив някакъв. Какво ви говорят снимките обаче? От снимките, които виждаме, върху дрона е поставен 89-метрова мина. Тоест, това е едно импровизирано взривно устройство. Така че това виждаме и това е опасността за тези, които са около това устройство в момента. Тази 82-мм мина. Тя е бойното средство върху дрона. Дрона е само преносител. Кажете ми, това прилича ли ви наистина на онези подобни апарати, които използват в конфликта в Украина? И Украина, и Русия. Защото един от експертите, които говори, заяви, че това е типична конфигурация от конфликта в Украина. Двете страни използват подобни апарати. Още по-конкретно, украинските въоръжени сили са го ползвали, нещо подобно са ползвали за атака над Кримския полуостров. Ние с вас няма как да разберем дали украинските, дали руските сили са го използвали. Това, вероятно, ще направят експертите, които са на место и да видят някакви обозначения по това взривно устройство или по дрона. Само тогава може да се реши откъде е пристигнало. За нас е важно, че той е на наша територия, че е в наши води, на брега буквално, и е опасно и трябва да се подхожда към него много внимателно. Откъде идва опасността? Възможно ли е този апарат, това устройство на практика да е деактивирано от морската вода? Защото и такива предположения чух до момента от различни мнения. Малко вероятно. 82-мм мина, тя има взривател, вътре има тротил, тротила не се влияе от водата, взривател и той е херметичен. И ако това е начинът да бъде взривявано, аз предполагам, че е такъв, чрез удар на цялото устройство, т.е. на дрона летящ с тази мина отгоре, при среща с целта или там, където е насочен, да се взриви от удар. Така че водата надали е повлияла нещо, освен ако не е бил много време във водата, дни наред да речем, но и тогава той си остава опасен. Как се обезвредява едно такова устройство? Сигналът е подаден в 22 часа с нощи от свидетел, който е направил снимките, господин Русев. Той казва, че реакцията на властите по неговата оценка лична е недостатъчно бърза. Нямаме кой знае каква информация до момента официална. Освен, че да, са изпратени спецекипи. Чух от ваши колеги, че наблизо има хотел и говореха за 20 метра разстояние. Това е много малко. И в този смисъл е трябвало да се реагира малко по-бързо и по-адекватно. И силите, които могат да извършат това, вие казвате, обезвреждане или според мен унищожение на место, или пък преместване и унищожаване, това е начина. Не се знае този дрон и тази мина, по-точно мината и взривателя на мината, в какво състояние. Дали при това е имало удари, дали само едно докосване може да го взриви отново, така че на место се взривява. Такива са инструкциите по принцип и аз се надявам те това да направят. Но е добре, че полицията е реагирала адекватно, отцепена района, обезопасена за гражданите и като дойдат специалистите, те разбираме, че ще са там, те ще реагират правилно и ще го унищожат. Казвате, 20 метра до хотела и до ресторанта от мястото на устройството е доста малък интервал като разстояние. Можем ли да си представим в хипотеза, че това устройство трябва да се взриви, за да се деактивира и да се унищожи по-точно? Какви щети може да нанесе с тези данни, които имаме ние като големина? По принцип това устройство и тази мина, тя е опасна до доста големи разстояния. Хората не знаят, има работа да знаят, но ако е само взривно вещество, то е безопасно на малки разстояния, 40-50 метра. Говоря за тези грамажи. Вътре има около 40 грама, 400 грама тротил, т.е. половин килограм тротил в тази мина. Но в случая те са вътре, те са в корпус, има осколки. Ако се взриви мината, осколките са опасни на 100, 200, дори до 300 метра. Така че за тези хора в хотела е опасно, но специалистите, които ще дойдат да го унищожат,
ще преценят дали да преместват устройството цялото заедно с дрона или само мината и да унищожат на безопасно място или на место. Това е тяхна преценка. Предполагам, че ще реагират правилно. Така че няма да е безопасно, ако те са в хотела, а не са навън, примерно. При всички положения, казвате, трябва да бъде отцепен района и да няма в близост хора. Сега, на финала на нашия разговор от Министерството на отбраната са информирали, че модулно формирование за обезвреждане, цитирам, на боеприпаси от военноморска база Варна е задействано рано тази сутрин по сигнала. Специализираният екип в състав от петима военнослужащи е излязъл в 6 часа и 10 минути тази сутрин. На място той ще извърши разузнаване на предмета, след което ще бъде взето решение къде да бъде извършено обезвреждането. Военнослужащите действат след постъпило искане от областния управител на област Варна и по разпореждане на началника на отбраната. Припомням, господин Радев, че това нещо като сигнал се подава в 22 часа с нощи. В 6 и 10 тази сутрин е изпратен този специализиран екип. Бързо ли е това или има забавене? Има забавене, очевидно. Могло да бъде да реакция да бъде по-бърза, още късно вечерта да бъде направено това. Но отново подчертавам, район е отцепен, това е достатъчно за сега. Полицията знае какво да правят, да предупредили са хората, всички знаят, даже самият човек, който трябва да поздравим собственика на това место, че веднага е реагирал на 112, се обадил, така се прави, браво за информацията, която е подал. Можело е по-бързо, винаги може по-бързо, разбира се, да се реагира, но виждаме, че до сега няма някакви щети. Да не успеят да унищожат също безопасно. И слава Богу, че до сега няма други щети, защото ако изборим часовете от 10 часа с нощи до днес 6 часа сутринта, не са малко като време, изминато от 22 часа до тази сутрин. Благодаря ви, господин Радев, че отделихте от времето си. Знам, че и други колеги ви търсят и постоянно ви звъни мобилния телефон. Държим връзка с вас. Аз предполагам, че през днешния ден ще научим вече директна информация от хората, които ще се ангажират с унищожаването на това устройство. Валентин Радев, експерт по боеприпаси в студиото на Твоя ден.